Нещо, което вие не знаете за мен, е, че аз обикновено ставам като трактор. Гласа ми сутрин е ето такъв какъвто е. Това е Катя и обикновено сутрин аз се занимавам с това, че я подреждам, защото живея в хаос и хаосът ми е приятен, но понякога пречи и просто е по-готино, когато има къде да си поставиш нещата на бюрото. Тук вие наблюдавате рядък феномен, когато Катя става и подрежда стаята. Също реших, че трябва да направя такова видео, понеже, камон, всеки уважаващ себе си ютубър от 2000 някоя си насам, 2008 10-та насам, е заснел поне едно такова видео от типа на моя ден, как преминава моя ден, но предупреждавам, че това няма да е клиширано и няма да е кринж да бъде гледано и моят ден не е хиперпродуктивен, ултра невероятен, мега готин. Това е просто един нормален средностатистически ден с много ниска активност, както вие може би знаете, аз съм безработна от вече 2 седмици. Вау. Трябва да го отпразнуваме. И преминах през доста стадии на отчаянието. Окей, never mind. По-скоро бих казала, че плановете ми се промениха и както това често става в моя живот, плановете ми се промениха. Но аз не го възприемам това като нещо лошо или като някакъв вид провал или като нещо, което не трябва да се случва вече. О май гад, that's cute, that's cool. Тук що разбрах, че микрофона ми се скъва и разкъва, never mind. Аз не възприемам промяната в плановете като нещо лошо или като нещо, което не трябва да се случва или като нещо странно. По-скоро го възприемам като нещо само разбиращо се от само себе си, защото реално ти можеш да си направиш 55 плана за деня, но ти не живееш този ден. Тоест на практика ти не можеш да знаеш как ще протекат нещата и е абсолютно нормално да си променяш плановете за деня, за живота, за седмицата и така нататък. И няма нищо лошо в това или нищо странно в това да решиш, че ще правиш дадено нещо в началото на месеца и после в средата да си кажеш не, това не е за мен, това няма как да се случи. Не разбирам защо хората го възприемат като нещо странно и срамно, защото в началото на месеца аз бях сигурна, че ще започна да снимам свой собствен филм и бях ентусиазирана, но в момента разбирам, че искам да насоча силите си и енергията си по-скоро в друга посока, в който няма нищо лошо. Важното е просто да бъдем честни със себе си и да разбираме какво наистина искаме. Тук вие наблюдавате как се оправя косата, защото не реших, че ще бъде фенси. Обикновено не го правя, но веднъж на 3 години се случва. Уоу. Също мисля в бъдеще да снимам повече навън и сред природа, тъй като става и топло и някакси просто когато времето навън е хубаво, не че се седи особено вкъщи. Може би ще записвам по-късно днес, I don't know. Да. Така че аз съм спокойно към това и може би в момента, да, знам, че звучи мащабно и звучи все едно няма да се успея, но просто реших да се опитам да се отворя малък бизнес, защото мисля, че може да ми се получи. Надявам се, моля се, на боговете и всичко свято. И като цяло просто целият си живот съм се занимавал с това да правя нещо handmade, да рисувам, да творя, да не знам, правя неща от глина, да правя гривнички, да правя бижута и какво ли още не. И може би това е нещото, на което наистина трябва да обърна внимание. Може би музика ми казва какво трябва да правя, но аз съм като не, това няма как да се случи. Не знам. Също удивително с това, че аз спрях да ходя на работа, емоционалното ми състояние не се подобри значително, т.е. аз не очаквах, че всичко ще стане внезапно розово, но очаквах, че съм доста по-спокойна и доста по-уравновесена. Не. Може би просто това са някакви мои химически реакции, не знам. Но аз съм също толкова тревожна и също толкова агресивна, колкото в принцип си бях и това не се е променило. В момента наблюдавате как Катя седи и си води записки по това как да се направи контента по-добре.
записвам този voiceover след една седмица, след като съм записвал това видео, така че не съм много сигурна какво правя тук, но мисля, че е това. Мисля, че записвам някакви неща, които са част от процеса на обработката на видео и също как мога да направя контент си по-добър. По-конкретно тук записвах как искам да се диверсифицирам от всички останали. Anyways, умни думи. Та да, скоро аз ще се опитам да се отворя малък бизнес за хендмейд работа. Ще си направя най-вероятно профил в социалните мрежи и така нататък и ще пробвам да бъда максимално константна. И се надявам, че най-сетне нещо хубаво ще излезе от това. Също всичките ми дни са различни в някаква степен, т.е. не правя едни същи неща, но някой дни целият ден отива за това да излизам на вас с приятел, някой ден целият ден отива за това да лежа и да мразя живота си. Всеки път е различно. Уоу. Тази седмица беше доста непродуктивна и по-голямата част от времето, така че просто гледаш рандъм видеа в YouTube. I'm not proud of myself, но просто предполагам, че съм прекалила с натоварването. Хубавото нещо е, че не ме е страх да не успея и да се проваля, защото аз съм се провалял толкова много пъти в живота ми, че това е просто уникално. В смисъл, има адски много неща, които съм опитвала да започна и които така и не съм довършила или продължила. Не знам дали някой помни как миналия път, когато бях безработна, се опита да създам малък бизнес с правене на неща от обикновена глина. И успешно не го направих, защото не го продължих, защото просто не го продължих. Но сега мисля да пробвам отново, този път с полимерна глина, да видя какво ще се получи, какво не и така нататък. Ако говорим конкретно за самия ден, този ден станах, както можете да видите, подредих стаята, както вече обясних. След това справях планове за това с кого да излизам. Този ден беше най-добрата ми приятелка и ние излизахме да снимаме контент, след което аз си оправих косата и след което излязох. Това беше една доста дълга разходка, 3-4 часа, нещо такова, което аз се прибрах, което вие можете да наблюдавате в момента. И да, беше относително запълнен ден, ако мога така да се изразя. Но отново, както казах, не всичките ми дни са еднакви и този ден беше прекаран от мен в това, че аз думскролвах цял ден, което поставя началото ми на това, защо аз се заех по-сериозно с тази моя зависимост. Знам, че всички в момента говорят за това, но наистина мисля, че много от нас имат доста сериозен проблем. И аз конкретно го забелязах в себе си, защото последните няколко дни, пък и в всеки един период от живота ми, в който чувствам по-нервна, аз не мога да спра да думскролвам и просто чувствая от живота ми отиват на майната си и се чувствах отвратително заради това, че имах чувство, че нищо не ми се получава и че не се справям и че това, което правя е безсмислено и никому не нужно. И това е още една от причините защо реших да се изтрия социалните мрежи официално, т.е. в момента нямам Instagram, нямам YouTube на телефона ми, имам YouTube само на компютъра и мисля това да остане така, защото първо те ядат изключително много от времето ми, второ аз постоянно се чувствам недостатъчно добра и по някакъв начин имам чувство, че не правя достатъчно и че не отделям достатъчно време на работата ми и така нататък. И
Наистина се чувствах много зле в този ден, както може би сте видяли. So, yeah. Не всеки ден е добър ден, не винаги вие ще се чувствате окей. И е нормално да имате гадни, смотани, шибани дни, в които всичко ви е криво и не се чувствате наред. И всеки един човек има такива дни, колкото да не ги показва и да се прави на мега успешен и мега успяла в живота. Колкото да не ви се вярва дори на известните личности от типа на Ариана Гранде и така нататък, съм 100% сигурна, че имат много такива дни. Просто лошото не е приятно да се показва поради някакви причини.